Здравейте, пичо, и здравейте и добре дошли. Аз съм Преслав Етелтрит Иванов. Днес е събота, някой юли, може би, евентуално нямам никаква идея. И вие гледате GameCheck, вашето любимо интернетско предаване, в което аз каня слабо известни български контент креатори и си говорим с тях за техните истории. Днес имам удоволствието и привилегията да се намирам на една маса стол до стол с Блът Син Йолина. Чест и удоволствие. И за мен. Преди да започнем по същество и да ми разкажеш за слепите хора, можеш ли да ми разкажеш за себе си? Коя си ти и за какво се бориш? Аз съм Йолина Стефнова, на 21. Родена в България, в София, но в момента живея и уча в Холандия. Занимавам се с стриминг и също така създавам видеоигри. И играш Юми? Да. Е, това е най-важното. Okay. Мен Юми. А за какво се бориш? Това е много добър въпрос. Не мисля, че има нещо конкретно. В момента има много различни неща. Имам желание да стигна до момент, в който работя за голяма компания за видеоигри, да създавам Riot, примерно. Доста голяма мечта от известно време. Също така, семейство някой ден би било невероятно. Това може би ми е номер едно от бая години. И сега автоматичният въпрос е, защо искаш да лейч какваш за голяма корпус стълба на китайски какове? А не е нужно да е за дълго време, но просто тъй като в днешно време много се промотира, особено в момента, както TikTok е толкова голяма платформа и толкова много се използва, има много видеа за там, където работят офисите им, как изглеждат, какво правят. Плюс, че сега бих искала да вкарам някое друго скинче в играта на Юми, примерно нещо ново, нещо хубаво, ало, нали? Не бих се оплакала, или във Valorant. Valorant е между двете игри, повече игра Valorant. С това всъщност започнах. Това е... Купих си всъщност компютър, имам лаптоп. Никога не съм имала компютър, лаптоп имам от 2 години. И си го взех заради Apex, защото не ми харесваше на джойстик да го играя. И след това, следващата игра, която свалих, беше Valorant, в която доста играя, доста ми харесва. Състезавам се, хода на такива малки състезания, не е нещо, кой знае колко голямо, нали, да изкарвам някакви пари или нещо от този сорт. Но бих искала да имам някакъв малък пръст в тази игра, ако е възможно. Играй и стримвай с G-Rex Etheltrik Evo. Конфигурация в изтънчено бяло, с вертикален монтаж на видеокарта и визия, достойна за G-Rex. Елай, избери от Desktop BG. Но, нали знаеш, че като се вкараш в тази корпоративна среда, ти си практически екселска таблица и да, никой не го боли за теб. Така е. Според теб, когато технически ти си потопила пръщи и в двете в момента, подготвяш се да бъдеш праведен корпоративен работник, но едновременно с това правиш нещо изцяло за себе си. Mm-hmm. Как оценяваш разликите между двете в момента и как си представяш, какъв си представяш, че е endgame gap-а между това да работиш за себе си и да бъдеш на корпоративен служител? Разликите със сигурност са огромни. Свободата може би е най-голямото нещо, защото в момента да, изкарвам някакви пари, но аз решавам, нали, всички идват за мен, освен тези fees, дето имат Twitch, примерно, и при donation, и ако стане нещо. Но аз винаги мога да реша кога да стримвам, ако не искам, ако съм болна. Никой не мога ми каже, ами не мога, трябва да дойде болен на работа. Където сега не мога да лъжа, ако получа някаква опция да работя някъде другаде, където бих била по-свободна и бих правила нещо повече към това, което на мен ми харесва и това, което аз си го представям, защото не мога да се представя аз на компютър седнала по цял ден да работя за някой друг. Ти това каза току-що. Така е, но мисълта ми е цял живот, не мога да се видя това да го правя. За известно време да, защото може би това също идва до някаква степен и от родителите ми. Те с такива неща се занимават, че са нон-стоп пред компютър, в офис, с хора, работят, нали, от 8 до 9 или нещо такова, в зависимост, нали, от това кога и къде. Бих искала да пробвам, той по-скоро заради опита, не толкова защото, о, наистина много искам, това е гола в живота ми. Аз съм повече на мнението, че ако ти се даде някаква opportunity,
и на тебе ти харесва, защо пък да не отида и да го взема, ето в момента като в Riot. Сега още не съм взела финалното решение, не съм им изпратила дали ще отида там, защото имам още 6 месеца преди да трябва да замина, където ако ми излезе опция в друга компания, където е по-свободно, където пак мога да направя този тип връзки, където мога да се науча също толкова много, защото те не са всички добри програмисти и хора, които правят 3D модели само в Riot. Има и в други компании. И въобще не съм затворена, но просто в момента това като опция, като ми се предостави, ако не намеря нещо, което е по-добро в моите очи, защо пък да не отида да пробвам? 6 месеца, аз мога след тези 6 месеца да реша, че въобще не искам с това да се занимавам, или поне не в такъв тип сфера и environment, но всичко си зависи до това ден за ден. В кой офис на Riot искаш да се командираш? Калифорния. Калифорния? Да. На топлото, добре. Кои са за теб в момента топ 3 гейм девелопер студията в света? Riot ми е номер едно, със сигурност. Не мога да ти кажа, не ми се набиват на очи толкова самите студия, колкото и игрите им. Смисъл, така ще го кажа, като започнах да играя Apex, нямах никаква представа, кой се е занимавал с правенето на тая игра. Нямах представа, абсолютно нищо. До ден днешен не съм се интересувала и толкова много за самите студия, защото видях как, когато започнах да разглеждам повече неща за Riot в социални мрежи, в интернет и така нататък, мнението ми се промени. Нещата как, нали, се пишат в интернет и какво ти предоставят ти на тебе да видиш, не винаги е така както е. И много често си повлиявам мнението, когато видя, нали, о, колко е голяма, защото, примерно, така ще го кажа, моите родители като чуят някаква голяма компания и са като, о, вау, нали, супер, много готино, това е невероятна opportunity, а всъщност може и да не е. Може и тотално да ми изкапя цялото желание за работа в такава сфера. Така че, гледам да не следа кои са големите компании, как вървят в ранглистата, какво изкарват. Гледам игрите, които излизат. Примерно Horizon Zero Dawn. Преди 2 месеца разбрах, че тя е всъщност на холандска компания игра. Аз това не го знаех. Тази игра е игра 2 години. Нямах никаква представа, че е на холандска компания. Никаква. Според теб, Riot с какво превъзхождат? Коя е най-силната им страна като Game Development Studio? Имаш предвид като програмиране, моделиране или като цяло? Като цяло. Коя е конкретно най-силната им страна? Маркетинг. Този въпрос ти го задавам конкретно, защото имам мнение. Маркетинг. Така. Защо смяташ, че маркетинга на Riot е по-добър от маркетинга на Rockstar, примерно? Така ще го кажа. Защото аз не съм съгласен. Аз мисля, че от гледна точка на маркетинг, Rockstar определено са най-доброто гейм девелопмент студио. Добре. Така ще попитам аз, щом ти си на това мнение. Когато влезеш в каквито и да било социални мрежи, защото ако не се лъжа, Лига и до момента е в топ 3, топ 5 най-играни игри все още. Не, Лига е топ 1. Топ 1. И още по-зле. Да. Как си го представяш това? Защото сега това, че имаш добър маркетинг на една игра, не означава, че всички хора ще дойдат. Но опциите, които ти предлага една игра и начина, по който ти ги презентираш на хората, е, примерно така ще го кажа, започнах да играя Valorant заради скиновете. Не заради играта, заради нищо друго, само заради скиновете. Много ми харесаха, едни видеа видях и викам, що искам и аз едно такова скинче, дай ще пробвам, ще поиграя, пък ще видим дали ще ми хареса. Същия ден, първият ден, в който си инсталирах играта, аз купих скин. Първия ден в Лига. Ма аз на Лига не ставам. Мисъл, аз съм, не съм добра на Лига. Айде, тъфата, ставам. Ама Лига, капово е положението там. Ми играя го. Вкарала съм доста пари. Аз играя от една година сериозно. Ай, може би вече малко повече от една година да играя сериозно. И съм вкарала толкова пари, колко съм вкарала във Valorant. Като ми хареса нещо, искам да го взема. Където за маркетинг това ти говоря. Те ти представят аспект от играта, където аз бях един от хората, които казваше, аз Лига през живота ми няма да играя. Никога. Еми, да, какво стана? Даже YouTube видеа правя. Смисъл, начина по който ме заинтригуват нещата, които те ми представят, въпреки че нямаше нищо общо след това, когато го пробвах, беше нещо, което ме накара да отида и което ме накара да остана. Където, примерно, така ще го кажа, като игра GTA. Еми, да, ролплей, еми, да... Няма нещо, което да ме задържи там. Виждам, примерно, имам много приятели, които обожават ролплей.
Ми да, ама ролплей, що път да не стане в Майнкрафт? Къде е разликата? Да, една идея по-реалистична, защото в Майнкрафт са квадратчета. Окей, се тая, аз предпочитам Майнкрафт пред GTA. Предпочитам там да ходя да играя ролплей, отколкото в нали, GTA или която и да била друга Open World. Колко трябва да чакаме? Еми, е сега чакам да мине това с зъбите и тогава. Между другото, аз съм съгласен с теб, че скиновете имат определен маркетингов аспект, но основното нещо за тях е, според мен, не толкова маркетинга, колкото core бизнес модела на Riot Games като цяло. И смятам, че те наистина в това са най-силни. Няма да забравя 2017, може би беше, когато излезе DJ Sona. Forbes имаха една разкошна статия, която беше титулована DJ Sona тире Мона Лиза на микротранзакциите. И там бяха разбили първите 24 часа от релиза на DJ Sona, която между другото продължава да е най-продавания on-release skin в историята на League of Legends. И мисля, че Riot бяха направили 9 цифри от DJ Sona в първия ден. Което е умопомрачително при положение, Абсолютно. Че това е early revenue-то на част от големите game development студия. Така че това не може да се отрече, но определено смятам, че от гледна точка на чист маркетинг на различните хоризонтали, Rockstar примерно имат по-добър маркетинг. Съгласна съм. Защото Rockstar много добре знаят. Ние правим игра 13 години. Ние ликваме някакви работи за тая игра. Това ни е част от маркетинга. Допълнително, миналата ни игра е третата най-продавана игра на всички времена. Искам, докато ти говоря, да помислиш кои са на първо и второ място. Кои са единствените две игри, продавани повече от GTA 5 в историята на човечеството. Знаят кога да ликнат картата, кога да тизнат, кога да си направят конференциите, какво да покажат, как да забъркат скандал. Според мен Rockstar Games са гениални. На чисто маркетингово ниво никой не може да ги бие. Но това е на отделните аспекти. Точно така. Кои са двете игри, които са продадени повече копия? Така, Minecraft е на първо място, да. Точно така. Коя е на второ? И това е малко tricky question, но е обективен факт. Mortal Kombat? Tetris. What? Да, Тетрис на всичките устройства, във всички форми Тетрис е, доскоро беше най-продаваната игра на всички времена. Майнкрафт, малко след acquisition от Microsoft, Майнкрафт изпревариха. И това е само Java Edition-а, без Bedrock. С Bedrock става много повече. И след това е Джайката. И доколкото помня, Red Dead също е в топ 5. Втория Red Dead. Така че да, Rockstar са много добри. Естествено, тези числа не могат да се мерят с даунлоудите на League of Legends. Да. Добре. Говорихме си малко по-рано за една игра, по която ти работиш в момента, и на мен ми стана много интересно и реших да пуснем камерите. Чай само чекам диктофона да не се е предал. Не се е предал. Има още хляб в него. Доверяваме му се. Разкажи ми за играта, която разработваш в момента. Така, играта е за слепи хора. Всъщност, в началото на всеки блок в университета получавате обяснения. Всъщност този блок беше малко по-различно, защото ние трябваше да подадем, бяха ни дали лист 15-20 компании с изисквания за игра, която те искат да бъдат направени. И ти попълваше там топ 3, които искаш да правиш, и те ти дават една. Нашата беше за игра за слепи хора. Доста беше интересно, защото ние сме свикнали в университета. Най-важното нещо за учителите е да правим сериозни игри. Където тук имахме опцията да не правим сериозна игра. В смисъл, така ще го обясна, те искат да има какво да научиш. Някаква социална ангажираност, предполагам. Точно, е такива неща. Без значение в по кой път ще отидеш, нещо трябва да има сериозно в играта. Трябва да промени света. Да. Което, нали, беше малко... Сега ние не отиваме там, за да правим толкова сериозни игри. В смисъл, първата година, като отидеш, никой не ти го казва. И ти правиш нещо, изведнъж те ти казват, то не става, ама не ти обясняват защо не става. И ти в края на първата година също се разбираш защо не става. И ти си такъв, ама една година аз изгубих времето. Нали, да правя нещо, което въобще не е трябвало. Както и де. Та падна ни с играта с една компания.
трябваше да работиме. Те работят с слепи хора или с някакви увреждания на очите, при което ние, когато се свързвахме в началото с нашия клиент, той ни каза: фокусирайте се в изцяло слепи и около тях да направите играта, пък вече мога да добавите някакви visual impairments, нали, модове специално за тях. И ние всъщност решихме да нямаме никакви графики, в смисъл никакви модели, нищо, да е черен екран, защото след като направихме research, когато имаш нещо, което изглежда красиво, защото сега ние не бихме искали да релиснем игра, която има лоши графики, сега ще се постараваме да са хубави. И аз лично като геймър, ако гледам игра, която има хубави графики, няма да искам да игра с затворени очи. А това е цялата идея, нали? Защото абсолютно всичко е направено... Прекъснате само за секунда, за да съм сигурен, че те разбирам правилно. Идеята е да направите играта без графики, така че дори някой зрящ да я играе, да я играе по абсолютно същия начин като незрящ. Да. Окей, okay, да няма, да няма никакви предимства за никой. Точно така. Всички на едно и също ниво да го играят. Okay. Въпреки че по-късно разбрахме, че това не е точно така, защото едно един човек да е свикнал по този начин да работи, другия човек. Няма значение. Те първа. Така значение. Е факт. Но започнахме и играта е Agent, който трябва да влезе в една много висока сграда, да унищожи оръжие, което компанията използват за не точно да унищожат света, ама някакви много големи проблеми да създадат. И идеята му е той, всъщност него го плащат му, за да отиде, обаче не му обясняват защо е там. И в прогреса на мисията той прави някакви неща, примерно върви през коридори с лазери, отключва врати, които са бейст на звукове, които той трябва да повтори, да създаде мелодии, минава през вентове, бие се с Final Boss, унищожава оръжието, след това бяга срещу цяла, нали, през цялата сграда, която се разпада, има всякакви неогньовеми такива флеймс, дето излизат примерно от шахтите и така нататък. И беше много хубаво, обаче нашата игра беше към тотално различно от на всички останали. Нашето, както и да го гледаш, е сериозна игра. Само по себе си, като така както ни го дадоха, то вече беше сериозно. Ние имахме толкова много тестинг, с които направихме с хора, нали, за да видим дали работят нещата, дали става. Сега накрая имахме някакви графики все пак, за да може да асайнем нещата, за да може всичко да работи. Но примерно накрая, когато отидохме на демото, когато ни казаха: ми на вас графиките са ви ужасни, и ти седиш такъв и си като... Ти като си слаб, какви графики виждаш? Мисля, за какво ние да ходим? Само дето не бяхме сложили черния екран, просто се виждаше, за да може да обясним, ако имат някакви въпроси, как по-точно сме го направили. И изключително е интересно, няма да лъжа, поставят те в ситуация, в която ако се учиш сам, ти сам не би се поставил там. Та гледна точка е много хубаво, но в същото време много от случаите не ти помагат по начина, по който трябва. Примерно да речеме, първата година ми се е случвало на мен и на мои съученици, отиваме при учителя и го питаме, нали, това не сме го учили, не знам как да го направим, проверете го в интернет. Е, аз за какво ви плащам на университета, за да отида го проверя в интернет? Смисъл, не става? Много ми е смешно, когато някой е избрал да учи и след това се оплаква, че учи, вместо да прекъсне просто, при положение, че имаме лайк. Чат GPT в момента. Проблема е, че това се случи вече втората година, когато аз имаш опцията да плащаш на месеци, на семестъри, и имаш опцията да платиш началото на годината за цялата година. И аз така платих и реших, че така и така съм платила за цялата година. Не ми пречи да остана до края и, нали, да си завърша каквото правя. То е само две години? Четири. Обаче сега четвъртата година е интерншип, така че не е нещо... с университета, както и последната година работиш сам върху нещо, което ти искаш. Без учители, без да ходиш на университет. Така че ще видим. Ако ми излезе някаква опция, нещо да правя и с нещо да се занимавам, което да ме грабне, със сигурност. От това ми е на първо място. Аз искам да се развивам и в момента в университета, конкретно с хората там, не виждам възможност да се развивам. Връзки, да, може да направиш връзки, но той... Ако познаеш правилните хора и тук мога да направиш същите връзки. Не е проблем. Според мен тук може да създадеш много повече контакти, защото аз отново ти казвам, малко преди да пуснем камерите си говорихме, София е тек хъба на Европа и все повече и все повече ще става тек хъба на Европа. Просто ние имаме Телерик, Софтуни, тук
се подготвят най-добрите кадри. Това не са, не са произволни случайни неща. София е спота, ти си избягала от спота. Избягала си от спота. Как оценяваш от скалата между груба грешка и най-доброто решение на света, това да отидеш да учиш в Холандия? Не съжалявам. Не става просто за съжаляване. Между груба грешка и най-доброто решение. Нещо по средата. Защото от гледна точка на университета не съм впечатлена. Много ми харесва какво уча, но не получавам това, което очаквах да получа. Но в същото време определено това да отидеш да живееш в чужбина беше нещото, което за мен е голям фактор. Защото запознах се с различни хора, научих се, аз бях много избухлива, много викам. В Холандия никой не вика. И аз съм такава, винаги съм най-шумната. И което на мен лично ми пречи, но понякога... Че примерно... ти пускаш ли им да ги образуваш? Ага. Си им пускам, как? Няма, трябва да се научат и те. Но на много неща се научих, за които аз не отидох. И за което съм благодарна, но всъщност нещо, за което отидох, не съм получила това, което се надявах. Животът си е опит. Няма шаване в това направление. Юлина, разкажи ми малко за името си. Това е име, което не съм срещал до сега в живота си. Ами, тя историята не е много дълга. Няма проблем. Нашите, когато съм се раждала, когато съм се родила, не знам, на същия ден, на следващия ден, кога се е случило, но са се карали, защото баща ми искал да съм кръстена на дядо ми, той е Петър. Той иска да се казвам Петя, пък майка ми е искала Йоана. Или нещо такова, близки до тия имена било. И много са се карали, ама той е било някакъв ужасточен спор. При което сестрата, която е била на смяна, е дочула името ми те, докато са се карали, и отишли просто им го е предложила. И те много са го харесали, и така си остана. И това е смисъл много... Няма някакво значение. Знам, че в България, когато съм се родила, с... по лична карта такова име, имало само още една жена и тя е била на 70-80 нещо такова. В България, нали? Аз много лесно се оправих. Аз също имах лют скандал за това как да се казва дъщеря ми. И намерих много лесно тактиката, с която да наложа своето мнение. Искам да се казва Мирела или Мариела или... Не, Изабел. Аз бях... Две Изабели съм. Добра тактика! Много лесно го оправихме. И другото беше, ако се казва Изабел, аз съм първият човек, който ще й каже изи лесна си като майка си. Просто не беше дълъг спор. Не беше дълъг спор. Това и мене би ме отказал. И третия аргумент беше, съгласен съм да се казва Изабел, ако след това има Тире Делфин и стане Изабел Делфин. Така че да, лесно се оправихме. Баща ми не се е сетил за това. Да. Това е много, много така специфична тактика. Специфична тактика. Не е истина, но специфична. Юлине, как, защо и кога реши да бъдеш контент креатор? Когато си купих компютъра, всъщност... Лаптопа. Лаптопа. Yeah. Да. Да уточниме. всъщност тогава си свалих, аз си бях казала, няма свалям TikTok, не ми харесва. Не, за TikTok. Ага. И случайно там ми излезна едно момиче, тя някъде в Англия беше. И играх много, английски ми беше много зле, аз имам дислексия. Им беше трудно да уча езици. В смисъл, не да ги уча, аз бързо ги схващах, но трябваше да ги говоря с някой нон-стоп. И това, като играх Apex, много ми помогна. С отворения микрофон, да можеш да си пишеш с хората и така нататък. Все още имам някакви проблеми с писането и четенето от време на време, но не е нещо фатално. Винаги всички ме разбират, нали, пиша документи, не е нещо фатално, нали, но... Чат GPT. Да, да. Така да е. Но, може би месец-два след като започнах, видях в TikTok едно момиче и всъщност аз тогава чух за Twitch, аз не знаех какво е това нещо. Влезнах да проверя, погледах я малко и викам, колко му е да отида. Ще си сваля някакви оверлей, ще си сваля някакви други работи, ще кликна бутона и какво, да ме гледат, да ми се забавляват и на английския, и на игрането, и на всичко, както почне. И първата година
много стабилно, не стримвах на български, само на английски стримвах. Въпреки че и до ден днешен предпочитам да стримвам на английски, но когато някой ми дойде и ми пише в чата на български, никакъв проблем, отговарям си. В зависимост от това какви са хората в чата ми, сега няма, ги ограничавам, не се слагам в кутия. Учила съм малко и немски, сега не мога да кажа, че говоря. Но от време на време, ако някой дойде, казвам му 2-3 думи, така да го накарам да се почувства по-специален. И винаги това отваря приказка, какво как. И също това ме накара да остана. Аз обожавам да си говоря с хората, обожавам да научавам различни истории, да се научавам особено за видеоигрите, за Apex и за Valorant. Други хора ме научиха как да играя и то е само защото говорихме по телефона. Аз щях да си проваля... По телефона? По Дискорд. Е, през телефона бях тогава, защото слушалките бях с едни Razer. О, да, да. Ужасен микрофон и трябваше през телефона. Кракените. Същите, да. Ох, мако. Същите. Е, още съм с тях, ма вече имам микрофон. Бели? А, да. Е, чак толкова не. Бели. Ти си Yumi Player, някакво... И ти справ. Игърл пар екселанс, не знам. А, не мога. Аз в началото, защото майка ми всъщност тя... И тя ли е Yumi Player? Не. Тя, мале нищо, тя Инстаграм не мога ползва. Учи ме, в момента иска да става инфлуенсър. А, така. Да. Сектир. Да. Но, всъщност майка ми, когато разбра, че се занимавам с Twitch, когато за първи път аз получих payout, аз започнах месец по-късно да изкарвам пари. Не е нещо вау, но за мен, като човек, който живее с нашата и не работя, аз бях така, яка ти, мога евентуално нещо. Нали, то беше главно за забавление, парите никога не бяха нещо, но хората, имоти, нали, това, онова, няма ли направиш събратон, аз бях така, не разбирам за какво ми говорите. И майка ми беше, когато и казах, нали, след първия ми payout от Twitch, тя реши, че ще направи ресърч, че да е съпортив майка. И какво намерила тя? А, така, Амарант. Всички момичета, намерила статия, всички момичета в Twitch имали OnlyFans. И оттам, като се почна... Така е, потвърждавам. Имаш ли, качваш ли снимки, вика, продаваш ли с тялото, и аз седа така, бъде съм като чакам. Добре, и си изпуснала възможността да я питаш, искаш ли ми виж гъза? Не. Нашите са невероятни, защото мама беше като, ако не искаш ти, ние с баща ти ще почнем, и аз бях така, нали, като... Супер! Найс! Много готино! Много са отворени, нали, с всичко мога да си говоря с тях, но като цяло просто начинът, по който тя се опита да ми помогне, нали, да ми покаже, че е заинтересована и в същото време ми дойде с това въпрос след работа, аз не го очаквах от никъде. Но след това, като заминах, примерно, за Холандия, първата година особено, много реших да се концентрирам върху университет. Така да е, университет OnlyFans, същото е, да. И... Много... Ай, бях сама в Холандия. Никой не познавах. Никой. Излизах навън, гледах да направя някакви приятели, да се запозная с хора. И всъщност това... Сама на себе си попречих и си спрях развитието, което бях започнала тук. Което беше много голяма грешка и до ден днешен съжалявам. В момента, примерно, напоследък не бях стримвала. Бях започнала пак сериозно да стримвам по 2-3 пъти седмично, нали. 2-3 пъти седмично не е сериозно стримвам. Е, за мен беше сериозно предвид, че не бях стримвала цяла година. 2-3 пъти седмично беше изведнъж от нищото. Ако мога стримвам всеки ден, почвам го, но единственият проблем, който имам в момента е, че местото, където живея, интернет е ужасен. Аз съм на квартира. В момента се търся место, където да се преместя, без да има интернет от местото и аз да си купя, нали, да си заплащам на месец, за да знам, че нещата са така, както трябва, да не завися от лендлорда, там, да той да се оправя с тия неща, че аз да мога да работя. И имахме и много проблеми и с всякакви такива. Нямаме, примерно, ток. Как става това? Нямаме ток, аз седа вкъщи, работя на всичко, нямам ток и не става. Това ми беше проблема тук напоследък. Където спрях. Но сега, примерно, тук като съм лятото, след като се оправя тук следващата седмица, веднага почвам да стримвам. Ще стримвам всеки ден. Имам опцията, забавно ми е, приятно ми е. Говориме си с хора, споделят, играме заедно. Аз обожавам да играя с хора от чата ми. Без значение какви игри. Стига да имам място на компютъра, ще си сваля, ако трябва игра, за да играем заедно. Гледаме, примерно, movie nights, защото аз обожавам да гледам филми, пък ми е много досадно да гледам сама. И се организираме и е изключително пълни ми душата, много ми е приятно ми е, прави ме щастлива да го правя, пък дори да не изкарвам пари от това в бъдеще, нали, не бих спряла,
дори да направя никакви стотинки, дори нали, да трябва да се прибирам, да речем, ако работя в офис от 8 до 9. Ще се прибирам по-рано от работа, за да стримвам, правя ме щастлива, няма да спра никога да правя това, което ме прави щастлива. Заради това и в момента съм си купила таблет, искам да рисувам, искам да помагам на други малки контент креатори. Винаги, когато имам времето, гледам да рейдвам. Сега аз не съм много голям креатор, но пак аз помня, на мен първия ми рейд беше с един човек и това ми беше първият човек в чата. Аз бях на седмото небе. Аз от тогава, всеки път, като ме рейднат и като видя нещо такова, ма без значение, дори да е с нула хора, нали, то, който е стримвал, е дошъл. Радваме, приятно ми е. И примерно нашите това в началото не го разбираха, но ми гледаха някакви стримове напоследък и те викат, ми ние толкова щастлива, никога не сме те виждали. Викам, аз за това го правя. Ево, това е, скъпи зрители, мога да изкарате много важна и конструктивна поука за вас самите от последните 3 минути. Съветвам ви да натиснете стрелкичката назад или да набиете екрана си в лявата част няколко пъти, за да го изслушате отново, не се майтапа. Как ти викат на Галена? Йоли. Йоли. Или Йори. Йори. Това име е любимо на всички. Заради Мечопох има гаранцето Йори там. Да, но нямаш хръв име, да? Не, ми те си го слагат без значение. Йолина, коя е най-любимата ти компютърна игра на всички времена? Казвам Valorant поради няколко причини. Много винаги ми е било трудно да отговоря на този въпрос, защото различни аспекти ми харесват в игри, които примерно в една не съм виждала до момента да ги има. Което това, аха, когато в началото ме попита ти за какво се боря, някой ден искам да направя игра, в която да е толкова не мащабна, но да има толкова опции, че ти само в тази игра да можеш да си позволиш синглплеер, ролплей, неща като Valorant, защото, примерно, в Valorant можеш да мериш такива неща като в Лига и обратното. Не мога да играеш Minecraft в Valorant и обратно. Ай, обратното по-може. Ама, нали, все пак. Roblox. Като цяло, ми, примерно, там не ми харесват графиките, но да го направя по-реалистично, това е нещо. Но... Гарисмат. Valorant е играта, която от, може би, година вече, както я играя, най... ми спира ми сърчицето, като я играя, като играя ранкт. Дори да не е ранкт, винаги срещам невероятни хора. Аз такива therapy sessions съм си правила в 3 сутринта с рандъм хора от другия край на света, които повече никога сигурно няма да играя с тях, ако не се добавя. И си разказваме всичко, нали, така като тия кофти, защото аз съм човек, който предпочита да е буден вечер, отколкото през деня. Особено пък през лятото, мразя топлото, не е моето. И моите приятели са такива, дето предпочитат през деня, отколкото през вечерта, или пък са такива, които излизат много по дискотеки. Аз приятно ми е, но не е нещо, което бих правила всеки ден. Винаги, разбира се, има токсик хора, къде няма, но опцията... Това да се запозная с изключително много хора. Аз имах миналата година в Холандия, ми дойдоха хора на гости от една група, която бяхме направили, от хора, които се запознахме. Всъщност то беше Valorant и Warzone. Така се запознахме между двете игри. Но се събрахме заедно в Холандия да се видим, да се запознаем вече на живо, въпреки че ние вече от една година играехме заедно и се познахме доста добре. Скинчетата. Ами много са ми хубави. Много ми харесват и цялото тази компетитив част, която има в Valorant, защото не бих казала, че я няма в Лига, но аз не съм на ниво в Лига, където мога да си позволя да съм... Ти екран във Valorant? Diamond 2, но също така имам един акаунт, който е Immortal 1-2, нещо такова, на един приятел, който играя там по-често, отколкото играя в моя акаунт, защото с него нон-стоп играме дуа, той е много висок, за да играя с него. Така че сама до Immortal никога не съм стигала, но Diamond 2 стабилно съм седяла известно време. Кой агент играеш? Killjoy ми е много любима, много ми харесва. Smokery много играя, Brim и Viper. Зависимост, нали, от мапа. Също така, Омен съм мейнвала преди. Като цяло, всичко мога да играя. Няма герой, който... Добре, Cypher. Не мога да играя толкова. Но като цяло всичко останало, винаги аз филвам. Не ми пречи и Рейна също най-добре перформвам с Рейна. Защото тогава аз съм много агресивна, не обичам да седа отзад.
но пък като играеш с герой, примерно като Killjoy, не върви да влизаш първи на сайт. Така че бих казала Killjoy, защото последната една година може би не я най-много съм я играла. Любимо оръжие? Оператор. Оператор. Да. И в Apex Craver. Чакал. Чакал. Цес играеш ли? Играла съм за кратко време, защото не съм имала и лаптоп за толкова дълго, но предвид, че почнах с Valorant, пас като отидох в CS, и аз защото нямах платената и хакери и такова, и много бързо се разкарах от там, въпреки че като съм с приятели, от време на време се пускаме и там. Абе, пели играш? Не. За който имам пари играта, ама аз там толкова не съм го играла, нали, че да разбирам какво как. А па маповете там направо... Кой ти е любимия мап в Valorant? Дъс 2. Дай ми повече, проси господин прокурор. Асент. Асент? Да. Make sense. Добре, разбрахме за твоите Valorant преживявания. Аз не съм достатъчно компетентен в играта. А, искай да... Няй да играме, ще те науча. Не, забрави. Нямаш достатъчно пари да ми платиш да игра Valorant. И дейтваш ли в Valorant? Не, имам си приятел. Много слабо, защото Valorant е най-дейтърската игра. Така е. Четах много интересна статия за това. Ама много е готино. А ти да си в игра с идейтъри или такива, дето още не са идейтъри, ама флиртуват, ама той е такова, особено пък момичетата са на такова ниво. Не ми говори на приятеля, аз съм така, ние сме в игра, бе, брат, трябва ми комуникация, какво имаш предвид, не ми говори на приятеля. Викам, играйте си двамата, не знам, дед матч, нещо, къстъм геймс. А добре, като почна ти говори, така не почваш ли да го заграждаш нагло? Е, понякога да. Да. Понякога, ама това е ако много ми изнагледат, защото иначе, първия път, като ми го кажат, съм си затворя очите, примерно нещо, ако са се скарали, нали, и тя си го е изкарала на мене, окей. Втори път кажа ли ми го, охо, аз много обичам като стримам винаги. Do you have a nice cock, my friend? Или колко си я гледам. Или откъде си. О, аз съм наблизо, айде да се видим. Ау, любима ми е. Много добре, много добре. Уважавам го това нещо. Разкажи ми за лаптопа си. Какви са горе, грубо техническите характеристики на лаптопа, от който стримаш? Значи моделът е Acer Nitro 5. Да. Acer 7. 10-то поколение, 16 гигабайта. DDR4 RAM. И 3060. Май. Не знам, не помня. Нещо такова. Може и да е 2080. Които... А може и да е 2. Не знам, не мога така. Не помня така от 2 години, никой не ме е питал и не съм се замислила. Но в момента сега примерно разхождах се с приятеля ми, защото търсиме си къде да отидем да живеем двамата. И без това искам интернета, както ти казах. И бяхме в един магазин, той се казва MediaMart там. Планък, също като тук, за технология работи, ало. Еми видях един компютър, дето е направен за 1700. Еми, много ми хареса как изглежда, но исках да си го взема, защото мечтата ми в момента, нали, която е най-постижима в най-кратко време, е да изкарам достатъчно пари, че да си купя компютър. Първия ми компютър ever. Защото миналата година, когато се преместих, защото първата година бях в общежитие, втората година си намерих, защото общежитието е само за една година, си намерих къде да живея. А 3 месеца аз съм спала на земята, защото си купих гейминг чер. Отказах да си купя лего, исках да си купя първия ми гейминг чер. Ама трак поне не си ли са? Не. Не, но си взех много хубав стол, абсолютно, и си купих, купих си клавиатура, купих си хубав микрофон най-накрая, ами много ми беше добре да ти кажа честно, въобще не съжалявах и след това си купих легло, не е неудобно, удобно, ама... Компромисно. Ама стол е по-удобен, може и на стола живей да се спи. Живей си в стола. Да, ма спала съм на стола. Всички сме. Топ едно софтуера, който използваш на компютъра, в този случай лаптопа? Adobe. Кой? Photoshop? Ми имам ги всичките. Ама, само един, не може всичките. Пробва ли Firefly? Не съм. Има едно за... да кажем Photoshop. Защото там в началото преди си купя таблета, имах от уния таблети, дето... нямат екран и се свързваха, така че да кажем това, че ми е най-използваното. А, не, всъщност Unity ми е най-използваното, заради университета.
Да. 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 Точно. Поплачи си спокойно. Значи това, дами и господа, от една страна оценявам, че си първият стример, който наказва OBS. Но от друга страна, да, Unity е добър отговор. Моля те, обясни за зрителите ни, които не знаят какво точно за какво точно използваш Unity. И мене ми е много интересно. Как? Защото доколкото знам, Unity основно се правят графики на него. Ми не само всичко. Целият гейм код минава през Unity. Да. Unity Engine, нали така? Да. Така. Да. Ами значи как, Unity... Как играта за слепи хора се минава през Unity? Добре, така. Значи първо имаш отделна програма. Така, първо Unity да кажа какво е. Unity е програма, която се използва за създаване на видеоигри. То е главно там програмирането, всякакви саундове, voice line, за каквото се седите там се прави. Shading, lightning, камера, positioning, movement, нали? Така. Предполагам, не съм много навътре до такава степен с Unity, че да мога да кажа на 100%, но от това, което знам, нещата, които се правят като модели, мога ги свалиш или ние използваме Blender. Така. Това е програмата, която ние използваме за правене на 3D модели. Blender за контекст се използва и за правене на 3D printable работа. Да, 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 да. За всичко може да се използва, но като цяло там се създават нещата, така както ще изглеждат. В Unity, след като ги сложиш, ти даже може и да не ги сложиш, Unity ти предоставя basic форми, примерно имаш plane, имаш квадратчета, кубове, сфери, всякакви такива работи, нали? Но те са basic форми. Точно. Materials можеш да слагаш на дадените обекти, ако нямаш от Blender. Самия код, сега, може би има друг вариант, но така както аз съм го правила до момента, можеш да отвориш, защото ти имаш assets отдолу, десен бутон и create C-sharp script. И в C-sharp скрипта вече ти правиш няколко. Е, това е може би нещо, което на мен беше най-трудно, защото аз съм работила на C++ преди да отида там в училище. Така да. Като съм била. И там всичко, което правихме, беше в един код, докато като отидох в Unity, всичко ти беше в различни. И аз съм така по едно време, защото никога не си слагах имена на кодовете ми. И по едно време вече, като бях направила 50 кода, и ти седиш такъв и си като... Сега какво правим? Да, сега трябва да мина през всичко, за да видя какво ми трябва. Но самите кодове как се асайнват на самите обекти, за да работят. Имаш пример, когато асайнваш саунд на даден обект. Можеш нещата, които стават за, примерно, на тригър да ти плейва саунда или да ти плейва на wake, когато излезеш, нали, влезеш в този в тази сцена или да ти плейва веднъж или да продължава да ти го плейва без значение. Всичките тези неща аз съм ги правила в Unity. Имаш опцията да ги правиш там. Имаш изключително много опции, тестваш играта, преди да я експортнеш. Съжалявам, че те прекъсвам. Да. Просто като обобщение на Unity се правят игри и всеки аспект от играта минава през Unity. Да. Да. Преди да се финализира, от Unity се експортва. Да, и тук това го давам просто като контекст на вюерите ни, които не да. Са много в час с тези неща. Не е дисреспект по никакъв начин към това, което ти правиш. Всичките гигашит игри в Steam, на които сте попадали, са правени на Unity. Факт. Ето не е шит към мене, защото аз не съм решила да ходя да работя с това. Просто давам им контекст, за да добият представа на тези, които споделят асети и така нататък. Всичко това минава през Unity. Но аз съм съгласна по този въпрос абсолютно с теб. За мен Unity не е програма, която затова почти никой вече не я ползва, когато правят видеоигри. Юлина, кефиш ме, ще ти звънна. Имаш ли телефон? Имам, да. Какъв е той? Ти го кажа ли? Не, бе, имам. Гей, как ми развали транзицията и дано се е развалил диктофона да го направя, но още работи, майко. Ами имам два. Имаш два телефона? Да. И активно в ежедневието си използваш два телефона? Да. Добре, какви са те? Единия е iPhone. Нямам никаква представа за модела. Относително нов, така като бях може би 12-ка. Аз не ги разбирам. И вакъв то телефон? iPhone 11. 11. Чудесно. Така, iPhone 11. И другия е... Дай го е. Тоест, дай на Ивака да го види. Ивака е енциклопедия за телефони. Чудесно. Заповядай.
Това е OnePlus Nord, нещо не съм сигурен да отичате. Еми и аз. OnePlus Nord нещо. Добре. Как, какво е OnePlus? Еми някаква... Ама... Смисъл Android-а? Да. А, окей. Okay. Идеално. Идеално. Аз добре. Не съм фен на iPhone-ите. Така да започна. Не съм... Въпреки че... Едно нещо само ще кажа, което харесвам на iPhone-ите и това са таблетите заради Procreate, това е апа, който е специално за iPhone направен. Лично на мен, защото Android ползват Photoshop като опция, за да рисуваш на таблети, на мен Procreate ми е по-достъпно и удобно като креатор да работя, когато съм някъде, отколкото Photoshop. Това е на много интересен конфликт, аз си го мислих това нещо с много интересно решение, защото ти си програмист, и ти трябва да имаш iPad-а и Mac-а и телефона и часовника и всичко, защото ти оптимизира работата. От другата страна си дизайнер, което... Не съм много съгласна с това. Нали, защото не си влязла изцяло да, в системата. Да, може би, може би. И от другата страна си дизайнер, където тенденциозно дизайнерите са Windows юзери. И съответно ти имаш решение и за двете под формата на контрастни телефони. Да. Аз съм по-фен на червения, ама... Тоест на iPhone-а. Не, като на цвета. А, на цвета. Защото каза, че контрастни. И не само... Не, много ми харесват. Да. Като цяло много ги ползвам, защото сега аз не гледам много да инвестирам в телефон и не ги... Ако мога, ще си продам и двата телефона, няма ползвам телефон, ще си купя компютър. Нали, ако така съдат нещата, 100% така ще направя. Но поради простата причина, че всъщност аз имам два заради броя карти, които имам. Ага. Нали, българска, холандска и за интернет. И за интернет, да. Но много от нещата, нали, им повече място. Така, никога не оставам без място. И винаги е, примерно, да... Място имаш пред сторич. Да. Да. Оптимизиран ми iPhone-а с таблета, така е. Пак ти каза, не съм влезнала толкова навътре, но в момента за таблет-компютър нямам някакъв проблем, дето да ми трябва, нали, Apple лаптоп. Аз да те питам сериозен въпрос. Ти виждала ли си новите iPad-и какво правят? Не. Що? Майко, аз по принцип нямам работа в Apple екосистемата, заради естествено естеството на работата ми, но iPad-а новия е бонкърс. M1 iPad-а или там, знам, че малко по-различен процесор. Max Pro-то или някакво друго? Да, винаги, аз винаги говоря за най-върховия модел, всичко смисъл, плебейските работи, не ми ги такова, но iPad-а е толкова як. Направо, такива неща, смисъл, аз се чува дали я си взема. Дето, смисъл, ще ми замени много от инструментите, които ползвам по принцип. Така е. Много съм впечатлен. Има една магнитна клавиатурка, слагаш си го и го ползваш. О, неприятно са, да. Чудесни са. Бонкър са. Да. Но, да. Това е специално с таблетите. Направо не го мисли, смисъл, няма... Какво лошо може да стане? Те хубав е, много е полезен. Сега има едно нещо, дето и баща ми казва. Защото трябва вкарам, сега като им излязат и очилата, сигурно 30 000 лева, за да им вляза в екосистемата изцяло. И защо трябва да влизаш изцяло? Ема защото, значи, една от причините, поради които страни от Apple на този етап от живота си е, че знам много добре колко добри са и съм запознат и с предимствата и с недостатъците им и знам, че ако, примерно, се прехвърля, ако си взема iPhone, със сигурност ще искам да имам всички неща, за да извлека максимума от екосистемата. Да. Те наистина са много добри. Но тъй като като стример, Apple нямат стримърска машина, игрите масово не са портнати за Mac. Поне Minecraft. И Лига също, да, но не е това въпроса. Примерно не мога да играя Cyberpunk на Mac. Така е. Камо ли да го стримвам, нали, мога да го емулирам по някакъв начин или да сложа Windows на Mac, но няма смисъл. И добре, да ти имаш компютър. Предполагам, надявам се, че имаш, че не си кът мене. Имам компютър. Еми, добре, стримвай от компютъра, пак Mac-а си работи и другите неща и винаги когато... Ама това е малоумно. Еми... Защото, ето, става 20 минути преди началото на стрима. Аз си пускам OBS-а, записвам си 30-60 секунден сегмент,
правя си заглавието, правя си настройките за стрима и влизам в Photoshop да си направя thumbnail. След което го качвам това нещо директно в... В YouTube, за да знаят хората в YouTube, че стримам. Така. Алтернативата, която ти ми предлагаше, сядам, снимам си 3 секундния анонс за стрима, правям си настройките, отивам на Mac-а, правя на там техния Photoshop нещата, които трябва, качвам го в Google Drive, а тротълват ме за... Не ти... Добре, е така ще ти го кажа. Ти можеш компютъра да го свържеш с, смисъл, лаптопа с компютъра. Директно. Да, мога да направя нас. Как да го свържа директно? Ами с кабел? Как? Значи, виж, ти не знаеш. Ти не знаеш, но аз 3 години и малко стримах от два компютъра. Имах Dual Streaming, Dual PC Streaming Setup. И това е най-тегавото нещо. Тегаво е, така е, но не просто казвам, че има алтернатива. Субоптимално. Субоптимално е. Да. Аз не харесвам субоптимални неща. Така че, ако се вкарам в Apple екосистемата, ще триска. Е, така, да. Но, казвам... Как ме гледа? Не е доволен? Да, камерата не се изключва. Иначе знам за теб. не, въобще изненадан. Има нещо, което баща ми казва за телефоните, защото той е тотален хейтър на Apple. В смисъл, да, имат някакви хуи работи, но той е тотално Android. Няма кой го бутнал там. Но пък майка ми и сестра ми са тотално обратното. Аз съм по средата. Мале, неща да съм у вас. Не искаш, така е. Факт. Да, баща ми всеки път, когато сестра ми каже, че иска iPhone, и той iPhone вика за тъпите хора. И аз седа така отстрани, викам ми. Не мога да не се съгласа начина, по който iPhone изглежда, нали, вътре програми, работи, ало, всичко, включително и Procreate, като го сравниш с Photoshop, е опростено е много. Да. Не, Той е за някой, който не му се занимава и иска всичко на готово. Точно така. Аз винаги съм го казвал това нещо. Ние, креатив хората, сме по принцип Android юзери. Да, така е. Аз имам толкова малки оптимизации, кастомизейшени на телефона ми, които са ми фундаментални за начина, по който го ползвам, което на iPhone не бих могъл да го имам. Така е. Някакви такива малки, индивидуални мои си работи, които... Митина, като цяло на Android имаш опцията да си оправиш нещата така, както ти ги искаш, докато на iPhone много от тези опции ти да промениш нещо по... то даже и по начина, по който изглежда да е, за повечето неща в iPhone ти трябва да си платиш. Някой като ме пита от тези супер тегавите по фенбойове, как мога да не си с iPhone? Знаеш ли какъв ми е отговор обикновено? Какъв? Човек, аз си модифицирам автомобилите. Да, да. Няма как да стане. Заключителни слова, Юлина. Така и понеже с Пресли много се увлякохме в приказки по време на видеото и забравихме да коментираме кой ми е любимия ап, сега аз да ви споделя, че имам няколко, стига да е такъв, от който мога да си поръчам храна, значи ми е любим, без значение от държавата, без значение от цените вътре, всички са ми номер едно. На фенките, какво ще кажеш на фенките? Ако ви се прави нещо, не слушайте останалите. Няма какво да ви бутне, няма грешна стъпка. Има само правилни, защото от всяка сцена нещо ще се научиш. Дори в момента да ти изглежда зле, винаги ще има нещо позитивно накрая. Така че не се отказвайте. Вървете след това, което вярвате. Къде бихме могли да те последваме? В Instagram. Юлина.с.с. Twitch. Блъцин Юлина. YouTube. Боцин Юлина. TikTok. Йоли Стефанова. OnlyFans. Елате в Twitch, ще ви покажа. Имам си даже специална команда за това. Всичките линкове на Юлина са долу в описанието. Уважаеми дами и господа, благодаря ви изключително много, особено на тебе, Копале. Ти, който остана с нас до края на клипа. Генг, фъкинг генг, моите момче. Генг, фъкинг генг. Гледайте ни естествено другата събота. Не пропускайте в момента да отидете, цъкнете картата горе, ако Ивака мафака не е забрал пак да я сложи. Йоли, благодаря ти изключително много. Аз благодаря, беше чест. За това, че се отзова на моята покана. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях през Софията от Рити Йоров. И до скоро. Мале ти е, че събора тавана. Чао!